Não sei se provável. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Алилуя, слава Тебе, Свято Тројце, един Бог во Три лица поклон на името Ти, Отче Святи и Праведник, по речи Господарю на Вселената, идваме пред Теб в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, помилвай ни, благослови ни, молиме Те да благословиш това събрание и да ръководиш това събрание и Души Святи, животворящи Души Святи, бъди с нас, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, царявай ни. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Исусе Христе, Сине Божий, за Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сторим. Затова Те молиме, дай ни благодат за молитва, за говорене, за слушане, за хваление. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Господи, моля Те, благослови подобни събрания в този град. Ето сега си обадих от Варна, във Варна, благослови ги там, сестри и братя. Молиме Те, благослови нашите поклад роднини, които са в отеснение, някои са болни. Привличи ги към себе си и ги прибавяй към спасяващите се. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Бъди между нас, бъди с нас, бъди в нас, Души Святи и поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Да не забравя, ако има някой, който може да помогне на сестра Марта с превоз, нения внук Николай се е чупил кревата, където и сега некои е предложил една пружина, която се е прекарал младо 4 до, как се казва там, нейния квартал, Сердика беше. Ако има такъв, който да може да помогне с превоз, ако пък некои пък има легло, да предложи още по-добре. Креват трябва да се превърне. Да се намери креват, защото той е грамаден, той е към 2 метра, Николай. И тя търси помощ, жената. Брат Петре, ако не е спешно, в неделя може с микробуса да го закараме. С неделя? Да, напълно с микробуса. Еми добре. И каже, а вече спи няколко дена на пола на турата шекана. Сега е топло, летно време, няма страшно. Може да се попитаме, но обаче не обещавам за пресед. Да, еми ще и кажа до неделя, ако може. Така, продължаваме с посланието на светия апостол Павел до Филипяните. Павел и Тимотей и Раби Исус Христови до всички в Христа Исуса свети, които се намират в Филипи с епископи и дякони, благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Исуса Христа. Благодаря на моя Бог, колче си спомням за вас. Като винаги във всяка моя молитва се моля с радост за всичките ви, именно за вашето участие в благовестието от първия ден, дори до сега, като съм уверен в това, че Тоя, който почна у вас доброто дело, ще го върши дори до деня на Исуса Христа, както е и право да мисля това за всинца ви, защото ви имам на сърце и кога съм в окови и кога защищавам и утвърждавам благовестието, понеже всички вие мисли са участници в благодата. Бог ми е свидетел колко много обичам всинца ви с любовта Исус Христова. И моля се, защото вашата любов все повече и повече да изобилва чрез познаването и разбирането на всичко, за да различавате, що е по-добро, да бъдете чисти и без препънка в деня Христов, изпълнени с плодове на правда. Дарувани чрез Исуса Христа за слава и похвала Божия.
Желая, брата, да знаете, че тия неща, които ми се случиха, спомогнаха за по-голям успех в благовестието. Тъй, че моите в Христа окови станаха известни на цялата претория и на всички други. И повечето от братята на Господа, насърчени от моите окови, почнаха по-смело, без страх да проповядват Словото Божие. Някой наистина от завист и обич към препирня проповядва Христа, а други от добро разположение. Едните от желание да се препират проповядва Христа нечисто, като мислят, че увеличават тежината на оковите ми. Други пък проповядват от любов, като знаят, че аз съм поставен да защищавам благовестието. Но що от това? Какво и да бъде? Било престорено, било искрено, Христос се проповядва. Затова се радвам и ще се радвам, защото зная, че това ще ми послужи за спасение с вашата молитва и чрез съдействието на Духа Исус Христов. Според както очаквам, с нетърпение и се надявам, че в нищо не ще се посрава, но при всяко дразновение, както винаги и сега, ще се възвеличи Христос. А тялото ми било чрез живот, било чрез смърт. Защото за мен животът е Христос, а смъртта придобивка. Ако ли живее нето ми в плът, принася плод на делото, то кое да предпочита, не зная. Обладават ми и двете желания. Да се освободя и да бъда с Христа, защото това е много по-добро. Но да оставам в плътта е потребно за вас. И аз това със увереност зная, че ще остана и ще пребъда с всички ви за ваш успех и радост във вяра. Та похвалата ми в Христа Исуса да се умножава чрез мене, кога дойда повторно при вас. Само живейте достойно за Христовото благовестие там. Като дойда ли и ви видя или отсъствам, да чуя за вас, че стоите в един дух, като се подвизавате единодушно за евангелската вяра и не се страскайте в нищо от противниците. Това е там доказателство за погибел, а вам за спасение. И това е от Бога. Защото вам е дарувано заради Христа не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Като се подвизавате със същия подвиг, какъвто видяхте у мене и сега чувате за мене. Амин. Да, може да седнете. Това послание на апостол Павел е писано от Рим, когато той е в затвора и всички са единодушни изследователи, че около 60-61 година и то е донесено от Епафродит, за който в Деяния на апостолите той пише, че впрочем и послание до римляните, пише, че се е разболял в Рим до смърт и във втората глава също майче пише, че той е бил болен, но Бог го е изцерил и той чрез него праща това послание до филипяните. Епафродите, македонец от Филипи, който е съратник на Господ Исус Христос и противниците на изцерителните събрания обикновено го използват, като казва, ето Епафродит се разболя дори до смърт. Значи християните може и да боледуваме. Разбира се, че може да боледуваме. Ама Бог го изцери. И като го изцери, прати го апостол Павел, ето с това послание до филипяните и занесе това послание на филипяните. Така че може всеки един от нас да се разболее. Това не е, нали, ние наказваме, че не може християнина да се разболее. Господ допуска. Но главната причина за болестите е това са нашите грехове. Макар, че има и такива случаи, като слепородение, за които апостолите го питаха
за чий грях е се, той е болен и се е родил сляп и той отговара не за грях, а за да се прослави Божието име. Бог е допуснал па такъв случай, където като бъде освободен от слепотата. В това послание апостол Павел съветва филипяните да се радват. И ние трябва да вземе пример от това послание, което той праща до филипяни, и ние да се радваме. Има основание да се радваме, макар че минаваме през изпитание. Нали? Макар че може, казва, и да страдате заради Христа. Вие сте призвали не само да се радвате, но и да страдате заради Христа. И така става в живота на истинските християни. Радваме се, когато няма за какво да се радваме и хората си чуят, какво толкова се радвате, бе? Нищо нямате, бе. Ние имаш модерен апартамент, ни модерна кола, ни имаш много пари, ни имаш висока длъжност или нещо и само се радвате. Ми радваме се. Пееме и се радваме. И като се завираме, ние обикновено не можем да спрем да се радваме и да пеем. И ето неговото отношение към филипяните, че той постоянно се моли за тях и вярва, че и те се молят за него. Сега преди малко на вратата се обади една непозната за мен сестра от Варна и казва: брат Петре, ние редовно се молим за тебе, къде изчезнаха вашите, нали, предавания на вашите, нали, те сега са на друго место, нали, аз си казах къде да ги намери, защото се насърчавахме от тях и пак ще се насърчават от тия наши събрания. Те се записват и хората се насърчават. Сега, те се молят за мене и естествено е, че ние пък трябва да се молим и за тях. И така като се молиме, любовта ще действа между нас. За всички хора. Ето Марта също се обади, аз се моля за вас, не мога да дойда, но се моля. А ние на всяко събрание се молим и за Марта и Николай. Нали? Това правим и така трябва да го правим. Тук той им обяснява за това, което го сполетя апостол Павел, че всичко това е за успех на благовестието. Ние знаем от Деяния на апостолите, че Святия Дух предупреждаваше, че ако той отиде в Рим, ще бъде вързан и ще отиде в затвора. Но той, те го кандърдисваха, нали, навсякъде там четирите дъщери на Филип проповядват. Един пророк, Агав, слезна и там върза ръцете си с пояса на апостол Павел. Така ще бъде този човек, чието е този пояс вързан в Йерусалим. И те го молеха да не отида в Йерусалим, но той отиде, защото видя, че всичко това, той знаеше също, че ще бъде вързан и трябваше да отиде в Рим. Господ беше му проповядвал, беше му говорил, дерзай, сабле, както свидетелстваше в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим. А той да тръгна от Йерусалим до Рим на свои разноски, и Бог направи така, че го арестуваха и го закараха на държавни разноски в Рим, за да може и в Рим да благовества. И всичко това е послужило за успех на благовестието и това, че по цялата претория навсякъде по Римската империя са се научили за страданията и за гонението на апостол Павел. Това е насърчило, а пък ония, които са проповядвали Христовото благовестие, са се насърчени, като гледат, че той, въпреки че страда, и ние по същия начин се насърчаваме от тия, които са страдали за благовестие. Ние знаем, че има много хора от всички деноминации. Атеистите не правят разлика. Ние правим разлика, тия са наши, уния са ваши. А те не правят разлика, когато трябва да гонят християни. И от всяка деноминация е имало в Бедане наши брати и сестри и католици. Не знам дали сте чели там, изтезаван заради вярата на Харалан Попов. Имало и католически монахини, които са ги закарали там в студа, в леда, на този остров, Персилни беше. Да, Персилни.
И те са страдали, католици, заедно с православни, заедно с евангелски християни. И той е страдал. И когато ние четеме тия неща, това служи за усилване на благовестието и смелостта на останалите християни да не се страхуват от заплахите на атеистите. Когато, нали, мен ме заплашваха, и аз им отговарях, ами ще те пратим затвора, 7 години затвора, ми викам, хубаво, затвора ми осигурявате храна, облекло, осветление, отопление, всичко ми е осигурено. Ама ние се направим, не знам кой знаеш и колко начин имате ликвидирате. Ими хубаво, ликвидирате. А, какво искаш да, те, да станеш мъченик ли? Не може да се, да се угоди. Нали? Въпросът е да те оплашат. И като не се оплашиш, какво ще стане? Нищо не да стане. И като и колкото стане в затвора, им казват, добре, в затвора отива някой човек, убива друг човек. И го осъждат 15 години. И той лежи 5-6 години, помилват го, излезе и живее. Аз не съм убил човек. Не съм, ама ти правиш това, това, това. Така че, за мен лично, тия заплахи беше, вярата ми се усилваше, защото виждах, че те нямат сила. И когато беха сигурни, нали, вие знаете това случай, че вече са ме смачкали и са ме унищожили, даже колегите ми казват, бе, млъкни си, ходи, защо се обадиш, защо говориш, бе, не говори, не бойте се, бе, момчета. Ма те са в състояние да те унищожат, бе. Точно тогава, когато, нали, ми казаха вече, че ще ме ликвидират, когато имаше решение на партийното бюро да бъда уволнен от завода към Стопанския съвет, точно тогава пристига някакъв човек, непознат, и казва, търся Петър Велев, аз съм Петър Велев. Тръгваме с теб, заминаваме командировка в Чили. Абе, какво Чили, бе, човек, е тук ме гонят като империалист. Той се ядоса, извади заповедта на министър Иван Попов, и се казваше на манечиностройнито Петър Велев и еди кой си да заминат командировка в Чили. Ама кой ме предложи? Аз. Ма вие не ме познаете. Какво като не те познавам? И от тук искам да ви кажа, че Бог употребява и царе, и управници, и атеисти, и комунисти, и всекакви, за да си свърши неговата работа. За да може да ме защити. И като се връщам оттам, вече тия дето бека настръхнали срещу мене да ме разказват, ме срещат и като ти имаш човек. Ами имам човек, разбира се. Имам. И той сигурно е някой министър, а по-голем. Е как по-голем? По-голем е само от другаря Живков. А, и от него е по-голем. Нема по-голем от него. Има, има. Той мисли, мисли. Да, бе, верно, че има другара Брежнев. И си остана с мисълта, че Брежнев ми е приятел. Да. Но е така, Господ си върши своята работа. Така и апостола усеща, че всичко това, след като аз се връщам от там, нали, от Чили, веднага си промених отношението към мене. Хората, които беха около мене, разбраха, че нема страшно, бе, не се бойте, бе, нема да ни обесят, бе. Но, за съжаление, хора се оплашиха и напуснаха нашето събрание. Ние имахме откровение за мене и за брат Цецо, Царство му небесно, който се оплаши и ще умре. И той се оплаши, разболя се и си замина. Който се оплаши. Какво става, който се оплаши? Спомнете си за израелтаните, когато минаха Йордан и отидаха с гледвачите, и какво? Оплашиха се. И като се оплашиха, Господ каза, айде сега в пустинята да измрете там, щом ви е страх от тия еднаковите. А двама души не се оплашиха. И тия двама беха Халев и Исус Навин. И кой им каза той? До дълбока старост ще бъдете свежи, здрави и плодовити. До дълбока старост. И така беше, Господ си изпълни това обещание. Затова не бива да се плашиме, когато ни заплашват, затова ще ти направим, а я направиш, я не направиш. Па и да направиш, какво казва тук апостол Павел?
какво ще стане? Нали, един от моите началник, прекия ми началник, началника на цеха казва, аз ще те пратя при твоя небесен отец. О, викам, там да отида при моя небесен отец, да не отида при твоя. Защото не знам кой е твоя небесен отец. Какво като отида при моя небесен отец? Нали това е целта на християнството? Нали това е нашата цел до край, да стоим и да отидем при него? Нема страшно. И слава на Бога, че този човек след това повярва. Обърна се жена му, дъщеря му и той повярваха и вярвам, че те си преминаха, той и жена му, че са спасени. Така че тия заплахи не има страшно. И ето той казва даже апостола, че за него е по-добре да си отиде при Господ, отколкото да остане. Но за филипяните и за християните е по-добре да остане. По-добре е да остане, за да може да се насърчават, да ги насърчава, да ги изобличава и така нататък. И тук ги съветва нашата любов, нали, техната, а и нашата любов да бъде все повече и повече да изобилва в познаването и разбирането на всичко. Защото нашата любов някой път се използва от хитреците да ни прегат, или както брат Жоро вика, да ме пащат за битовизми. Нали, много хора, понеже знаят, че няма как да им кажа, давай сега, нали, казвам и това като примери, да ме използват за битови нужди, така да се кажем. Идва една сестра, вика, може да ми откараш, вика, има материали на 300 км там. Тя има две дъщери, има двама зетове, които имат две коли, хубави коли. Мен иска да ме кара да и карам багажа там. Онзи дъх мех на село, детето пищи там на комшийката и тя каза, бе, не може ли да го закараме до София? Но това дете си има баща, бащата има модерна хубава кола. Сега мен иска да ме прегне аз да го карам детето до София да го види лекар. Но викам, той си има баща, бе. Ема той е заед, той има работа. Баща му има работа, аз да му карам детето до София. Докараха детето на другия ден, какво са на детето? Ема уничат му зъбки, вика и за това. За това пищи. Разбирате ли? Трябва да бъдем проницателни, не за да ни пащат, да ни разиграват те за такива работи, а така са ми разигравали мен много пъти. Айде, отидеме до некъде, там нема нищо, само се разкарваме за тоя що духа. И такива случаи има, ето аз познавам, нали, такива семейства, решиха да станат мисионери, Иван и Майя, и отидаха в едно село в Северна България да евангелизират селото. Ма Господ не ги е пратил. Ето неразумна работа. Все повече и повече да бъде проницателна любовта ви към тия хора. И след една година идват и викат, че умреме от глад, няма какво да ядеме там. Вземахме десетина кокошки, вика, да ядем яйца, па и да продаваме яйца, па да си купим и хлеб. Повярва ли някой? Никой не иска да повярва. Еми, почвата не е разорана. Вие сеете на асфалта, няма да стане. Еми, отиваме в кръчмата, те ни подиграват. Отиваме на кафе, те се подиграват с нас. Ами ще се подиграват, защото те не са готови за благовестието. Бог не би е пратил там евангелизатори. И нашата любов трябва да бъде проницателна, да усетиме кога един човек възприема, кога не възприема. Кога почвата е разорана, когато сме в изпитание, когато сме в скърб, когато сме болни, тогава човек е склонен да слуша. Когато всичко му е наред, ви казва, какво ще ми говориш, бе, бего тук, аз съм си добре, нямам проблем. Нямам проблем. Макар че има такива, които са здрави, прави, обаче като им каже един, втори, трети, четвърти, пети, тогава те си замислят и казват, чакай, бе, тук, тия 10 души, дето са ви приятели, вярват, само аз и съм най-големия мадрет. Я да видя да прочита нещо от Библията. И така да бъдем, нашата любов да бъде проницателна, да бъдем разумни, мъдри, не да служиме на глупости. И така,
за благовестието. Едни благовестат от амбиция, от завис, от желание да се препират. И аз познавам такива хора, които обикалят от църква на църква и ходят да се препират там с един брат там от Баптистката църква ми се оплаква, че е ходил редовно по гробищата да се да благовества уж, обаче отива пред свещените и се препира с теб. Попе, попе, казал му попе, попе, защо лъжиш хората, защо принасяш молитви за умрели, след смърт няма покаяние. И вика попа, като завърте, вика това кандилницата и вика махай се, че като те удара с кандилницата. Еми и вика там ли ти е мястото? Там ли ти е мястото, ако се препираш там? Ама брат Петър няма покаяние след, ама няма покаяние, обаче аз съм уверен, че молитвите за покойниците си имат значение. Първо за тебе, дето се моли за покойници. Първо за тебе, защото си изправиш отношението с тия покойници. Като кажа, Господи, прости му на този мой съсед, прости му на този брат учетен и на този чичо вуйчо, прости му! Каквото е съгрешил против мене, аз му прощавам. Може ти ти да му простиш и Бог му прощава, защото казва, ако вие простите, и Бог прощава. Това е положението. Първо, а и второ, ще видим един ден, че не е така. Наистина, след смърт не може да се покаеш. Там вече има съд. Обаче има значение, когато ние говорим добро за нашите покойници или ги клеветиме пред Бога като клеветника. Кой е клеветника? Сатана. А кой ги защищава? Исус. Исус ги защитава. И ние, ако сме християни, и затова е правилна тая народна поговорка за покойниците или добро или нищо. По-добре или добро или нищо. Има хора, които са извършили чудовищни престъпления, виновни са за проливането на реки от човешка кръв, ние не можем и за тях да кажем, те са добри и Господи благослови ги, нали, помилва ги, защото няма да стане. Няма как да ги благослови и помилва, ако не са се покаят. Но, едните проповядват от завист, другите проповядват за да защитат, нали, малко го разширявам тук, за да защитат православието. Други проповядват за да защитат католицизъм. Други проповядват за светът лютеранството и така нататък. Скоро четах нещо, някакво изказване на Мартин Лютер, защото по църкви се говори, по евангелските църкви, че Мартин Лютер е отричал дела. А той, ама много интересно, но съм забравил тази мисъл, от рода на вяра без дела е мъртва. Това го каза Мартин Лютер. Както тялото без душа е мъртво, така вярата без дела е мъртва. Той е апостол Яков го. Но той говори, много интересен беше пример, и това не е верно, че Мартин Лютер е говорил, че само вярата и без дела ние отивам. Не може само вяра, защото и бесовете вярват. То е първото условие вярата. Нема да се спасим чрез дела. Спасяваме се чрез вяра. Но тая вяра след това и трябва да донесе като плод дела от вяра. Хората да видят, както е казал там някакъв католически свещеник, проповядвайте благовестието, така го проповядвайте, че понякога употребявайте и думи. Така го проповядвайте със живота си, бъдете истински християни, като видят хората. Ето една сестра я пита, а ти как повярва? Кой ти благовества? Какво стана? А вика, в нашия вход имаше едно семейство, което беха по-различни от другите хора. Те беха много щиви, внимателни, любезни един към друг, с съседите, с всички. Няма да се карат, няма гюрунтии, няма пиянства, няма псовни там. Един ден аз ги попитах, бе, вие сте по-различни от тях. Какви сте вие? Вика, ние сме християни. Е, че аз съм християнка, ние всички тук сме християни. Ама какви християни? Биете се, карате се, напивате се, псувате се и вика, ние сме християни. По-различни. И чрез тия хора, вика,
ме поканиха на гости, почнаха, дадаха ми една Библия и така аз повярвах. Тоест, без да говорят с поведението си, те са направили впечатление. На тая сестра Веска се казваше и тя е приела Господ Исус Христос и повярва. И така, едни проповядват от препирни, други от амбиции, да ние сме най-прави. Сега, знаете, не знам, аз нямам информация, защото бях една седмица на село, ни телевизор, ни радио и ми е много добре така. Ние се срещам само един котарак и Маришко там и това е, с него си говоря. Обаче, знаете, че имаше такъв събор, все православен, и знаете, че по този въпрос се говореше, сега там на този събор ще бъде канонизиран Антихриста, това е 8-я събор, нищо такова не се е случило и хората само се плашат, нали, какво ще стане, как ще бъде. Православната Българска православна църква не е вземала отношение към този събор, защото се е покорила на Москва, на руската и затова не смее да се обада. Но не е лошо, че се събират от целия свят християни да се видят, да поговорят, да видят какви проблеми има, да се решават проблемите. А така, като се изолираме, едни насам, едни натам, но слава Богу, че и там са проповядвали Евангелието, и там се е говорило за Исус Христос, и там се е говорило за това Евангелие. Така че, каквото и да става, едни от желание за препирни и за да оборват апостол Павел, други обаче от добро желание, от добро разположение на духа, проповядват Христа и слава на Бога, че Христос се проповядва и днес по целия свят. И слава на Бога, че ние тук събираме да си говорим за Господ Исус Христос. И така, филипяните трябва да знаят, че ще има такива хора, които ще дойдат, ще проповядват от амбиции, от това да покажат, че те са по-прави, заразени от фарисейския квас. Но въпреки това да не ги осъждаме, а да се радваме, че и те проповядват Евангелие. Това, което той иска и желае да чуе за филипяните, а то се отнася и за нас, дали бил той жив или преминал, да чуе за тях, че те са свободни в Христа, че те се радват тук в това послание. Апостол Павел говори за радостта на 16 места, казва радвайте се, радвайте се, че преуспяват във вярата и така да получат и те похвала от Исус Христос за това, този свят живот, а и самия той да получи похвала от Исус за това негово старание и неговото служение към филипяните. Но ги съветва, както и нас съветва, да живеят достойно за Христовото благовестие. Достойно! И казва, дали отсъствам, дали ще дойда при вас, подвизавайте се единодушно в евангелската вяра. Е, това е много важно. Единодушно, да бъдем единодушни. Кога ще бъдем единодушни? Когато вярваме и проповядваме това Божие Слово, което е записано тук в Библията, а не човешки философии. Защото човеците ще примесят това Слово с техни мъдрувания, макар може да претендират, че това са откровения от Святия Дух, но ние трябва да бъдем единодушни, единомислени и да се обичаме едни други, да си помагаме и да не се стряскаме от противниците, които ще ни заплашат. Да не се плашиме от противниците,
защото Господ е над всички. Аз сега чета една книга Юдит. Нея не има в протестантските преводи. Знаете, нали, за Юдит. Когато бях се изплашили израелтяните, една жена отиде и ги спаси от асирийския владетел Олофер. Една жена, те бяха се оплашили, стреснали и Бог употреби една жена, за да посрави асирийците. Така че той има на разположение винаги в себе си достатъчно хора, с които може да ви защити, да ви опази, да ви помогне, ако ви заплашват. Не се изтряскайте, да не ми се сърди бившия председател на комитета по, не комитета, дирекция по вероисповедание, обажда ми се по телефона, знаеш кой се обажда? Вика, не знам. На тебе кой ти е дал право да проповядваш? Бог. Ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой се обажда? Викам, не знам, но предполагам. Е, какво предполагаш? Ви някой комунист или антихрист, викам. Аз съм Иван Желев, бе, председател на дирекция по време. Абе, какво като си Иван Желев, бе? Какво като си Иван Желев? И Иван Желев след 3 дена излезнаха в пресата документи, че е бил агент на държавна сигурност и го смениха от дирекция по вероисповеда. Разбирате ли какво става? Бог велик, не може, не може. Забранявам ти, не може да ми забраниш. Вика, до септември ти разрешавам да... До септември преди няколко години. Владимиров, началник на градско управление на МВР. Ще те ликвидираме, ще млъкнеш, няма да бъдам, няма да млъкна. Защо, еми? Защото Бог ми е казал да проповядвам, бе, Владимиров. Не може така, не може да говориш, немаш право, ти не си, ти не си такъв. Мога. И знаете ли какво става? Само след около един месец негов колега ме срещна и каза, знаеш какво стана с Владимиров? Какво? Уволниха го за грубо отношение към колегите. Не към гражданите, а към колегите. Уволниха го от работа. Кой го уволни? Бог. Бог го уволни. И аз го срещам, качвам се в трамвая двойката, пътувам от там Света Неделя, към площад Славейков и на площад Гарибал, и той се качва от предната врата, вече е цивилен, нали? Аз съм на втората и му викам, Владимиров, ела бе, ела да се видим тук да поговорим. И той като рипна от това, и като побегна по улицата, чакаме, не бой се бе! Кой го знае, какво си въобразява, че съм, кой съм, нищо, нищо. Обаче Бог като каже, какво прави? Какво прави? Началник на градско управление на МВР. Уволниха го. Викар Ангел Величков, си казваше неговия приятел. Уволниха го. Не може да се спре благовестието. Това иска да каже, не се стряскайте, ако дойдат такива и ви заплашват или казват, няма да говориш, ще млъкнеш. Не бойте се, съжалявам. Нали, за това свещеник в Александър Невски, мисля, че се е казвал Грозев, там влизаме ние с Бойка, малката Бойка, тя ме срещна на площада и казва, бе, това момиче излезнало от болницата на хемодиализа. Може ли да влеземе в тук Александър Невски да се помолим? Може, викам, заповядайте, ще идеме там едно гълче и ще се помолим. Но то нямаше служба, нали, така беше. И по едно време излиза от олтара един свещеник, вън, вън от храма, еретици, сектанти. Той е послушал тия микрофони, дето са по разните места. Ами, те са ни чули, какво си говорим. И да. Вън, а то няма никой. Откъде знае той, че сме еретици? И те момичета побегнаха, излезнаха и аз си стоя там. Викам, той е храм на баща ти ли? Той какво искаш да кажа? Ма той е храм, твой ли, на баща ти ли? Защо ме гориш? Защо гориш? Тие момичета, едното е болно, викам, излезло на хемодиализа и иска да се помоли, ти ни гониш от това.
И вместо да вика да каниш хората, ти ни падиш. Един старец дойде до него и вика, ей, ще ви измете Господу тук. Ще ви измете да знаеш. Точно един месец мина, сестра Марина ме среща, знаеш ли, он е свещеник, внезапно е починал. Удар и си заминал. Така ли трябва свещеника да постъпва с хората, които влизат в храма? Тето вика брат Патриков, те са слушали там, че ще се молим и за това дете, еми какво като се молим и той да дой, заедно да се молим и ще поискаме той да се помоли. Но Господ не се шегува, затова не се стряскайте. Когато дойде някой да ви заплашва, не се стряскайте. Дома дойде един цивилен полицай и казва, аз съм от градско управление на МВР, тука, в твоя дом, ако проповядваш Евангелието, нямам право да влизам и да те спирам. Който дойде, може да му говори за Господ. Но ако идеш там на поляната, ще те арестувам, защото нямаш право. Към добре, арестуваме да видим какво ще се случи. Ама не се е наложило там на поляната, пред блока да проповядвам. Не се стряскайте, не се бойте. Защото и те са човеци, и Бог ги употребява, когато си иска. И когато някой много се надигне и те заплашва, той има над себе си друг човек, който Бог може да го употреби и да му каже, айде, заминай се, заминай се. Какъвто е случая, аз сега се моля за Владимиров, защото баща му, той може да ме чуе, не баща му, дядо му е бил евангелски християнин. И аз съм говорил с него, добре, защо мрадиш християни? Какво сте направили християни? На 6 годишна възраст, вика, съм постъпил в Суворовско училище. И от 6 годишен до днес ми е говорено, че най-големия враг на партията е християнството. Ма как ще е най-големия враг, бе? Кирил и Методий са християни, бе. Абе, на Георги Димитров, твоя Георги Димитров, майка му, баба Парашкева е била християнка, бе. За член на Първа евангелска църква. Какви ги приказваш? Най-големия враг на партията е християнството. Нема да стане. Абе, който се надигне да се бори с християнството. И накрая, знаете, ако сте чели изтезаван заради вярата, колко години Харалан Попов е бил в Белене, викат го в градско управление, не в дирекция на полицията на Лъв мост, и му казва там, това беше голяма грешка на партията. Това беше една от най-големите грешки на партията, да гониме най-честните граждани на Република България. Това му го казва началник Пълз. Някой по-съвестен е бил. Моля? Някой по-съвестен е бил, защото другите не си го признават. Разбират го, че е така, ама не го признават. Ама не го признават. Ем разбират, че е така, че кои хора са гонили там, кои са били там в Белене. Достойни българи. Моята племеница Румяна вика, ами Вуйчо, какво да ти кажа, ние останаме българите само между дурките. Тука преди 9-ти избиха тия, които са били по-интелигентни, по-такова. След 9-ти па много избиха от тия, които и накрая останахме българите. Други па, които са по-кадърни и интелигентни, емигрираха в чужбина и тук останаме, вика, между турките в България, какво искаш? Искаш да цъфтиме. Не може. Обаче Бог избира между турките, да ви кажа, че Той избира най-малките, за да се прослави чрез тях, а не най-великите. Най-малките избира, за да се прослави. И пак се връщаме тук накрая да видим какви са наставленията на апостола към филипяните. Ако ви се случи такова нещо, нали, да знаете, че това е доказателство да ви преследват, да ви гонят, това е доказателство за тяхната погибел. За тия, които ви гонят, че ще погинат, ако не се покаят. А на вас за спасение, че ви гонят заради Исус Христос. Ако ви гонят, казва апостола, заради Христа –
а не заради беззаконие, заради кражби или далавери или нещо друго, а ви гонят заради вярата. Това е доказателство за вас, че сте спасени. Затова ви гонят. А тие, които ви гонят, е доказателство за тях, че те ще погинат, ако не се покаят. Те погиват. И сега са видели. Главният специалист на времето по комитета по вероисповеданията го питам. Той беше обиколил целия свят по разни конференции. Като сте ходили на толкова много конференции, слушали сте толкова много проповеди, не сте ли си задали поне един път въпроса? Ами, ако има Бог? Той скочи, бехме там в районния съд, отвънка ни изгониха с него вънка, защото беше уж на открити делото врати, после гласуваха за закрити врати. Не сте ли си помислили, господин Цветков, ами ако има Бог? Той скочи от пеки до ид. Не! Аз съм завършил философия и знам, че няма Бог. Ей, като си завършил философия, вече знае, че няма Бог. Ами ако има? И сега е покойник и е видял, че има. Сега е видял, ама е късно. Ами ако има? Замислете се, бе, човеци. Затова, това, което говори апостола, че за тях е доказателство за погибел, ако не се покаят, а за нас, за спасение до пълно, ако не отстъпим, ако стоим до край. Ако ни гонят заради Христа, това е белег, че ние сме християни. Не само да ни хвалят, защото Исус Христос казва, горко ви, ако всички човеци говорят за вас, че сте добри, ако всички човеци говорят. Така говореха за лъжепророците, защото лъжепророците се нагаждат на всяка ситуация и за всеки се нагаждат. А ние като говорим истината, ще говорят за нас, че сме такива или инакви. Ако знаеш, там не знам кой ми се обади, а от Америка, брат Метод, ако знаеш какво пишат по интернет против тебе, викам, нека си пишат, мен какво ме вълну. Това е тях за погибел. Това е на тях за погибел. Като имаш позиция, имаш опозиция. Имаш опозиция. Като имаш позиция, имаш... Ще има опозиция. Ако нямаш мнение, ако нямаш позиция, няма и опозиция. И така, а викам, нека се и хулят, горко им. Нека чуят сега, тия, които хулят, ако не се покаят, това е доказателство, че отиват към погибел. Ако си подъкът, какъв Христос, викаме, ти какви говориш глупости? Ма какъв Христос ще го видите, той ще дойде, тогава ще видите какъв Христос е. И сега си чиста, понеже в среда ми е имен ден и разни книги, разни такой, намерих един вестник Дума, писа там против мене. Един техник от Кремиковци, работи в Кремиковци, е решил да промени Библията. Написал е нов закон. Коригирал е Моисеевия закон от 10 на 54 заповеди. И е написал един мирен договор на грешника с небето. Един техник. И той е не се обличайте, не го слушайте, защото ще попаднете в ерес. Вестник Дума се грижила християните да не попаднат в ерес. И изфърли го, но попадна ми в ръцете като чисти. Не трябва да се изхвърля. Ами това е положение. Ще говорят против нас. Нека да говорят, но да кажат истината. А им още първото изречение е лъжа. Никога не съм работил в Кремиковци. Петър Велев, техник от работи в Кремиковци, написал мирен договор. И така, в заключение, вам е даруването заради Христа. Не само да вярвате, но и да страдате за Него. Когато страдаме за Него, тогава хората виждат, че ние стоиме и вие знаете първите християни. Значи, някаква книга четех сега, защо евреите, понеже защищават евреите
този антисемитизъм, като твърдат там авторите, че християните са главните виновници да преследват евреите. И така, вие вярвате ли? Абсурд. А това е пълен абсурд. Лъжа. А юдеите, не евреите, а юдеите са тия, които преследват християните. И всички върховни апостоли, с изключение на светия апостол Йоан, беха избити. Нали? Знаете това. Кой ги изби? Юдеите. Кой предаде на смърт Господ Исус Христос? Юдеите, не говоря за евреите, защото евреите са евреите, са народ. Ето ние ги чуваме. Обаждат се по телефона. Молим се за Хилда, за брат Йосиф, за други хора, които са. Защо е така? Ами защото още чакат да дойде Месията. Той е дошъл, обаче те чакат, отият там на... Първото идване чакат. Плачущата, нали, стена и се молят. Дойди. Еми той е дошъл. Той е дошъл, обаче не го приеха, не го познаха. И като страдаме за него, хората наблюдават, гледат и така се покайват мнозина. И като се подвизаваме в същия подвиг, какъвто се е подвизавал апостола, т.е. да взимаме апостолите за пример. Сега щех да ги донеса, брат Патрик, ви ги забравих, бех няколко вероучения, такива... А, книжки? Не, такива стари, да, нали, от едно време. Събрал съм 4-5, нали ти искаш да се направи, да се направи, но... И там се зачетах, нали, в това, което пише, и тя, ако може пък точно, Поли, има едно за децата. Това, което ти дадох ли? Това, което ти дадох ли? Не, не, друго, не за изповядване, а това като вероучение за малки деца. И там отворих го, нали, и прочетах едно изречение. Дечица, четете Светата Библия и житията на светиите. Още от мънички. Да се научат да четат Светата Библия и да питат баща си, майка си, какво пише тук, тук какво пише, какво ще научим от житията на светиите. Техния пример. Техния пример. Разбира се, не съм съгласен с някои. Сега идват от Атон различни такива жития на светиите, които не са верни. Аз ви казвам сега, Свети Спиридон, аз понеже бех в Кипър и тук ми купили за живота на Свети Спиридон. А той е бил в Кипър, нали? Човек, чудотворец, с изцелителни дарби, кипърци го почитат. И в тази книга, сега дето я пише тук, като я прочетах, Свети Спиридон вземал, вика, една пакла и отишъл да запалил погребите, вика, на италианците, и така взривил погребите и тия католици, вика, там измрели. Не вие вярвате ли го? Ама това не може да го направи светия, бе. Да вземе една пакла и ние да запали погребите на италианците, защото са католици. Затова внимавайте какво четете. Ето казвам, и идват от там неща, които не са верни. Аз не го вярвам, Свети Спиридон е запалил погреба на католици. А то като време е много различно това. Моля? Като епоха е различно. Ама това са глупости. И загинал, той е адмирала, който бил дяволен католик и той загинал в погребите. Глупости. Нали, ние светиите ще ги почитаме, ще ги уважаваме. Е, такива неща се намират. Свети си Сой, вика, пърлил мрежата и хванал дявола и после го бил там и така нататък. Пълни глупости. Не може да хванеш дявола с въдици. И хората си го четат и затова
Четете, ама си намерете старо издание на светиите, не това сега, което идва. Трябва да ви кажа, че това е положението. Това е. Идват една монахиня от Калофер и една послушничка дома у нас. Брат Петре, отец Василий, сега той е монах в Атон, дойде и ни говори в Калофер и каза: само православните са християни. Да не сте посмяли да се молите за католици или протестанти. Да не сте посмяли да се молите. И аз казвам, може ли да ви попитам нещо? Да, кажи. Вие вярвате ли, че Света Богородица се е явила на децата в Подгорие? О, да, писаха вестници, телевизия, даже някакъв филм имаше. Нали, Подгорие, знаете? Вярвате ли? Вярваме. А вярвате ли, че Света Богородица се е явила на Бернадета от Лурд? Да, вярваме, нали, Бернадета е едно момиче, тя и се явила. Там те разрови малко, имало влага, потекло някакво кладенче и оттам хората сега получават и церения, като отидат, пият от тая вода, потопат се в тая вода. Да, вярваме. Вярвате ли, че Света Богородица се явила на децата в Патима? Вярваме, вярваме. Ами викам, тя е допуснала голема грешка. Е как така? Тя трябвало да пише от отец Василий дали да се яви на тия католици. Ама те католици, ами католици са бе. И в Подгоре са католици, и в Патима, Португалия, и в Франция, Бернадет са католици. Разбирате ли какво се получава? Затова, почитайте, уважавайте, грях е, нали, да критикуваме свещениците, ама не може да се проповядва така. Нема да се молите. Как да не се молите? Защо да не се молите? Какво казва апостол Павел? И молете се за всички човеци. Към Ефесяни. И молете се за всички човеци. Католиците влизат ли във всички? Влизат. Евангелските католици влизат ли във всички? Влизат. Православните влизат ли във всички? Влизат. Ама тогава да се молим и за комунистите. Ами се молим и да дойдат до покаяние. Да се покаят. Ето, нали, аз имам роднини, които са били членове на партията Войчо ми, царство му небесно, като на стана 87-8 години, вика, аз съм към края на живота си, какво ще ми кажеш? Ти вярваш Бога, викам, че ти донесе едно евангелче, почвай да четеш мани тия буклуци там, той чете за тия хороскопите, разни. Мика му остави тия буклуци, не се занимава и почвай да четеш Евангелие. Ето, като дойде времето и почва и той комунист от учредител на Рейса и на партията в Долу Камарци. Обаче за едно изказване са го изфърли от партията. Като имало събрание там, работеха в ЖП гарата, не знам дали тогава е било или когато е бил партиен секретар тук в тоя завод за вагоноремонтния. И дошли от Централния комитет и казали тук да се направи едно такова, смърт на Трайчо Костов. Той дигнал ръка и казал: абе, али да не го осъдиме на смърт, ами на доживотен затвор. Нали? Че може да има грешка. Да. Така е, и ти си такъв. Айде бъд от партията. И после ми разказваше, на селото шел партийният секретар да го агитира. Ти си учредителя на Ремса, ти си от учредителите на партия. Давай, отиваме сега да гласуваме за БСП. И той му казал, Колибанов се казва, Колибанов, ако един човек до 30 годишна възраст не бъде, не прегърне тая чудесна идея за братство, равенство и свобода, такъв човек няма сърце. Обаче, ако след 40 години остане в тая партия, той няма акъл. И той си заминал.
така, разбрали от опит. Ние трябва да се молим за тия наши родини. Партийни членове, комунисти били. Сега ми се обади Норчето. Вие знаете, Норчето е при баба си. Гледа баба си там, нещо, тя е много болна. Баба й казала, всеки миг може да си замина. И дойде, казва една стара жена и казва, Арио, аз ще си умра с тази идея. Аз съм прегърнала комунистическата идея и каквото и ще да става, каквото и демокрация, каквото и съюз такъв европейски да има, аз ще умра с тази идеология и с тази идея. И какво става? За нас е пример, за нас, християни. Тя умира и е верна на тази идея в една фалшива идея. А ние християните се люскаме, нали, дали да вярваме и дали не вярваме. Нейната идея е ясна картина. Тя се видя тази идея. Братство, равенство, братство. Къде е? То не е тяхна единство. То не е деген. Ема, да, не е деген. На кой казва на всеки го според нуждите. Един има нужди от 1 милиард или милиарди, другия има нужда от милиони, па другия има нужда от 200 лева пенсия. Какво да прави? И оправдание има. Защото оправдават се, нали, казват, ами 80 души, които работят, работят за 100 души пенсионери. Такова е положението сега в България. Ама защо се е стигнало до това положение? Защо сме на това дереже? Къде са младите хора? Америка. Ето, Плебе Лив каза, че над 350 хиляди българи има в Чикаго. Само в Чикаго. И после го поправиха по телевизията, не 350, а са 250. Е, добре, да, и 250 хиляди. В Чикаго, значи, са народници. Защо бягат? Защото България е красива, хубава, но там има, хората имат препитание, може да преживеят. Добре, нека да запомниме това, че ние, освен да се радваме в Господ, имаме и това право да страдаме заради Христа. Но когато някой страда заради Христа, да не се тормози, да не се отчаива, да не се стряска, както казва апостола, защото Бог го допуска това. Допуска го за наше свидетелство, че сме страдали заради Христа, че сме били уволнени заради Христа или че сме били хулени заради Христа и така нататък. А тия свидетелства са за наши благословени. Добре, ако нещо съм пропуснал, имате думата, брат Христо да ме прости, че винаги се обръщам към него, защото той е много внимателен, забелязва и някой стих съм го прескосил. Нали, брат? Една корекция, не съм много внимателен, някой път дрема, брат Петре. Някой път дрема. Признавам си го, обаче има неща, които просто не ги разбирам, може би братите стихи ги знат и аз тук ставам досаден, като задавам въпроси. Нема да, напротив, трябва да се задават въпроси. Щом има въпроси, значи има интерес. Иначе, тето викаш да си преспиме тук беседата и айде, чао, виждам. Нека да има въпроси, да има интерес. Това е много елементарно нещо, кое стигнеш. Ако има някой от вас да пита нещо, нали, разбрахме се с сестра Поли за неделя, ще й кажа на... Нека се моли. Да го комбинираме. Моля? После да се разберем, може утре да го направим вечерта. После ще се разберем. Да, да може да му се закара. Ако некой пък има легло, или чуете, че изфърля легло за това уче, да му се закара едно легло. Чупило му се леглото. То може да се ремонтира. Може да се ремонтира. Може да се ремонтира. Не знам. Трябва да се види. И дърводелец там. Има некои. Брат Христо, помниш ли? Ти спал дома на село с това, брат Димитър. Да, и после е служител. И леглото. Бум! Пана долу и те изпаднаха. Просто беше изгнил там нещо и подложи... И той пърна две такива трупчета подправо. Тук, оттам и сега леглото. Сега по-здраво.
А? Сега е по-здраво от преди. Сега е по-здраво, сега на тия трупчета е, може да изкарат 200 години. За дъбеви трупчета, буква или скиси. Сега по-да да е здрав. По-да е здрав. Еми то това легло е сигурно на 200 години, то не е начин да е. Кажи си, сестра. Аз преди известно време исках да се молите за съпруга ми. Какво става? Да. Наложи се отидох до морето, защото исках да го хая в болница. И там да бъдах ми на църква местна. Един брат и две сестри и аз. И почнем да се молим за него. И аз даже се дъртах малко, за да може брата да говори с него, защото разбрах, че чувствам не обаче да бъдам някакви неща. Сега, ако може да се помоли... А, ще може, разбира се. Той, значи, по-добре, защото морето винаги му помага на него. Но целия мене, не знам, че ще съм все едно краска, разбира се. Раните са големи и мисля да зарастат. Това е лошо. Да. И искам да прославя Бога. Какво беше името? Неди. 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 Неди, да. Неди. Защото случайно... Да не е Недялко, или? Точно Неди. Ама така е на паспорт. Неди. На паспорт. Недио, с мер е малък и О. Недио. А, Недио. Недио, да, има така. Недио на името на... Недио. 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 Си поправя името на Недио. Да, Недио, то е фактически Недялко сигурно, ама така в някои райони. Така са го кръстили, Недио. Добре. Искам ли да прославя Бога, защото случайно, то няма случайно, но той ли търси работа, ама няма. Търси работа, няма. Викам, Бог ще промисли спокойно. Ще намери. Пенсионера вече, да. И викам, Господи, моля те, бутилката, докато не се свърши, пия се вече, докато си видя дъното. Не само ми концентрат, след концентрата, бира, вино, то си е така. Господи, моля те, Господи, моля те. Е, слава на Бога, намери си пазач, нощно време, на место, обаче го проверяват цели сватарите успеха. Емси с мен, извинявам се, не може да пие. Мощука, въпреки че е пазач. Пие ли, няма работа. И сега слава на Бога, поради той два дни е на работа, два дни не. Поне два дни, когато е на работа, няма как да пие. Така че слава Бога за това и изобщо да престане с това пиене, защото и цигарите и пиенето доктора е казал, че му вредят на псориазиса. Той трябва да спре да пуши да пие. И искам да поставя още един път Бога за това, че на морето имам едно куче, доста голямо такъв това. И това куче, чайките го замъкнаха и го вкараха дълбоко в морето. Само точка се виждаше главата му. И мъжа ми тръгна да го спасява. И аз вече имам край, изгубих кучето, кучето стари, ами мъжа му замина. Обаче, слава на Бога! Значи такъв мир в мене, такъв мир в мене, че се върнали. Те са там на другия край, но ще се върна, защото точно не се върху това. И всичките се събраха там да видят. И тези, които бяха днес на църква, там на това място, където се почнаха да се молят. И всичките се, не ли се молиме? Слава на Бога, извяраха невредими. Аз това го казвам, защото такъв ни е имах. Нали, ако бях иначе... Еми да, Господ като е с нас, в такива моменти Той ни дава и предупреждения, не бой се. А небето, това е морето гладко като езеро. Толкова имаш и вълни, не съвсем гладко, аз такова море не съм виждала. Е, той е гладко, но има подводни такива течения. Ами да ни пази Господ на тия, които са на море, които пътуват, Господ да бъде с всички ни. И сега знам, че в съпруга ми има борба. Дали да песни го чувам, те нещо каже и вика слава на Бога. Така е. Голяма борба има. Просто аз го усещам така, че Бог да го доведе. Борба е, духовна борба е, така е.
говорене. Добре, се молим за Недю. Кажи. Чувала съм инсулти, съм много силна болкина и просто изчезвам. Да, готова. Известно време ме няма. А кръвното да не е? Кръвното е добре. Добре. Като бех в болница, лекарът ми казва болен мозък. Така ли? Невроза. Болен мозък. Болен мозък. Е, какво му е болно? Глупо. Гледаха ме на стирене. Е, тъй като не открие, това е, айде е болен. Да. Ви сега. Моя, извинявам се, че трябва да дам такъв пример. Моя война се сипваше от дълбоя. Моя боли главата, ама е боя главата. И я заведах при един лекар. И той каза, проблемът ти е с хипофизата. А тя ходеше от лекар на лекар. И каза, взимаш едно тесто. Квас, нали? Тесто. И вътре слагаш такива сини сливи. И го слагаш отгоре на главата. И война ми го направи главоболите често. А докторите, това, онова, неврози, не знам какво, един куп... Не, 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 болен ти е мозък. Химикали, химикали? Да, химикали, болен ти е мозък и затова те боли главата. И то е много лесно това, болен ти е мозък и затова те боли. Ма ние се молиме за тебе, без тесто Господ да сложи главата тук върху твоята глава и да се махне на челото. А да се помолиме за страмата. Отче святи и праведни, идваме с Твоята рабиня Мара при Тебе в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Иисус Христос и Те молим. Погледни над нея през кръвта на Господ Иисус Христос, през жертвата на Божия Син и помилвай Твоята рабиня Мара. Господи, това, което за медицината е невъзможно, за Тебе е възможно. Една Твоя дума и тя ще бъде съвършено здрава. Молим и Те, Господи Исусе Христе, докосни я с Твоята прободен ръка и нека да изтече сила за изцеление от ръката Ти. Твоята невидима ръка. Ние вярваме, че Ти си на всяко място, къде си събрани в Твоето име и ние сме събрани в Твоето име. И Те молим и сега, докосни сестра Мара. Господи Исусе, Ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите и полагам ръка върху сестра Мара според Твоята заповед и Те моля това слово, което е излезнало от Твоите уста, да дойде върху сестра Мара и тя да бъде изцерена. Мозъка и да бъде изцерен. Черепа да бъде изцерен, нервите да бъде изцерени. Господи, премахни всяка болка и страдание и това главоболие да изчезне в името на Отца, Сина и Святия Дух. Бъди изцерена, сестра Мара. Бъди изцерена в раните на Исус. Амин. Амин. Ако има откровение. Брат Петре. Да. И брат Тодор, слушам. При компютърното писане, когато пишеш адреса на сестра, Поли знае, адреса, електронният адрес се разделя там на две части от една такава буква. Е така и така завъртена. Маймунско алиби. Ти го знаеш. Да. Е тази буква я виждам. За нея? Да. Какво може да означава това маймунско алиби? Кое? Електронна поща по принцип. Електронна поща. Притесняваш ти се за информация от някъде? Електронна информация, сестра, внучка, нищо не те е. Нещо да не се притеснява поради тая. Една от физическите. Обаче ми се дава непослушната коза Мара. Какво не? Непослушната коза. Защо коза? Не знам. Мара. Са непослушни. Чули? Какво казвам? Непослушната коза. Тя се моли, Господи, като не се слуша. Непослушната. Да, разбрах, ама
Такова е непослушна. В какъв смисъл? Нещо Господът ти е открил на тебе, какво трябва да направиш и ти не си го направиш. Не. Една от физическите причини за главоболието е силно подкиселяване, което дразни нервите. Което значи задръстване на организма. Опишваш ли много кисело? Оцет? Или нещо? Не. Възможно е да е кисело. Той е белег за много болести, киселата основа. Да, кажи бърз. Се молихме, като духали такива поклонявки, това е дявол. Натоварваш се от някъде. Да. Натоварваш се. Знаеш ли къде се натоварваш? При тебе и от разни хора идваха и ти знаеш кои бяха и тебе. Отидаха ли се? Не идват ли? Вече ги няма. Внимавай какви хора дружиш, натоварваш се от такива хора, се натоварваш, ти ги приемаш за брат и сестри, те са фактически специално за сестрите, да, за брата не знам. Много силно. В гардероба не беше на хората. Това е микрофона в печката. Това е билти. Да. И аз съм, че... Значи аз си изхвърли в смърт. Полно, само да видим. Не е за смърт, и една година, 10 пъти за една година в болница. Е, това. Изпърлих я, ама не я фърлих във вода. Абе, нали си изпърлих? Вижте сега. Има неща, които трябва да ги изпърлим от домовете си. Обажда ми се една сестра. Има проблеми, има главоболие. И тя вижда, тя се моли, Господи, къде ми идва това голова? И вижда две фигури, такива грозни някакви. И след това намира на гардероба същите образи в някакви списания. И казвам, изфърли ги. И днес къпи, изфърли ги, не съм. Разбирате ли, когато не искаш да изфърлиш нещо от дома си, ти си вързана за него. Разбрахте ли? Защо не можеш да мислиш? Защото си вързан за мен. И същата за сестра има някакви плюшени такива. Тя и другата една сестра, там от Пещера. Плюшени котки, плюшени лъвове, плюшени тигри, които като деца. Абе изфърли го това от къща, за какво ти е бе? Защо не можеш да извърши плюшен? Ама аз съм спала с това мечок си, с това тигър, какво си спала сега? Ти си жена на 40 години и че си спала, ай като си спомня за плюшената котка. Извърли ги тия боклоци, не се знае какво има в тях. Ето казвам ви пастир на Степан, какъв беше, от Бачо Киро. Детето му не може да ходи. Отиваме там, молиме се и аз съм доведен едно слонче. Викаме, има ли те такова слонче? Има. Дай го там. Вземах един нож вътре, разни мръсоти и в слонче. И зашито с игла. Кой го подари това слонче? Еми стринкам. Стринкам. Как да се усъмниш в стринкам? Извърли го. Хвали го в ръката. Ама за какво ви са тия цвети? Ти майче имаш разни плюшени такива, майче. А, имаш? Да. И за какво си? За какво? Кой знае кой има? Кой знае кой има? За тази какво има. Искам да кажа, че даже и в тия брошурите, дето ни раздават така вонт лидер, нека път има вътре разни човечета, дяволчета, такива неща, всичко се вмеси. В тия рекламни брошури. Не ги трогайте проблемите. Еги трупе, кажи брат. Може за децата играчки, може да се говорите за мене за лакомия. Много братът и сестрите ще се подоспеят в лакомия. Никога не се подоспеят, това е проблем. Си е проблем. Нито ме боли, но много ми пречи. Еми ще се молим всички за това. Да, аз съм младши. Йордан, тя в Корело. Жерданка в Корело. Жерданка в Корело, да. И ми каза, се молим. Сега, да ви кажа примера за мене. Моя котарак беше 8 кг.
И Ришко и го занесах там на доктор, защото беха го хапали и тук нещо. И той го сложи на кадар, вика, о, той е много тлъстава такова, трябва да стане 6 кг. А викам, как да стане 6 кг? Той ходи в краката ми, се препита и само мяма, мама иска яде. И се му давам и той се яде. Като го закарах на село и го оставих там на село. Оставих му яде на матурите, който ще го изядат. И сега, като го отидах да го видя, ми той сигурно е 3 кг станал. Елегантен. Елегантен. И му е леко, тича, скача. И ми викам, трябва да намалем яденето. Това е положението. И по-економисно е даже. Ама аз си знам, баща ми е казал, когато ти е най-сладко, тогава се отказва. Ама как да се отказва, когато ми е най-сладко? Как да се отказва? И понеже бях на село цяла седмица и цял ден съм на двора, по 5-6 пъти се поти, сменявам потниците. Бир вода. Викам, сигурно, като се върна сега в София, съм свалил поне 2-3 кг. Отивам на кантара, половин кило съм набрал. Не е верен кантар. Не е верен кантар. И какво ям? Салата, лук, такива работи, домати, чуш. Е, това ям. Обаче, може би си зависи от обмята на веществата. Но да се молим и да ни цари Господ. Амин. Защото пък има хора, казвам и нали съм го видел с очите си, имаше един брат в 50-та на църква, Любо се казваш. Като отидеме некъде на имен ден и на рожден ден, те го познават хората, нали? И му дадат една такава грамадна тава с сандвич. И той едно по едно и умете. А иначе Гърчев, нема. Значи зависи и от обмяната на веществата. Но лакомията, дето казва, врата си я има, нали? И да ни пази Господ, да имаме насит. Да ни дава Господ да се насищаме от малко. Да се насищаме. Имаме, аз имах лош навик така, като нали се храна, трябва да си омета чинията, да я отопа с хляба, да ми е лесно, да я мия после. Сега обаче започнах, остана ли ми мъничко, колко и да е малко, оставам го и в хладилника. Нема да я убивам. Дай Боже, ама ето, не става. Сега половин килограм, брат Христо вика, кантара не е верен. Ама аз си чувствам, че е верен. Добре, Господ да ни даде, обаче пък да не отидем в другата крайност, да се молим за сестра ми, тя сега е свалила 22-3 кг и не може да ходи. Едва ходи. Не може. Това са 20 кг за един месец. Защо? Защото лекар е казал, ще едеш само марури. И тя пока само марури. Вредно е 20 кг. Ема вредно е. Това си съсипал. Кажи, брат Христо, добре, запомнете. И за тебе, сестра, нали нямаш нищо против? Ама аз съм виждал. Ами килограмите. Аз много съм съпрунула за сестра и краси да се молим, извинявай, брат. Пак и сме болница да я казвам. Какво болница? Сестра Краси, която... Сестра Краси. Смолевски, където сестра Краси. Пак ли е болница? Ами пак искам в болница и тя се толкова отчаяла, ли как да кажа. Абе ви сега, ние се молиме и дай се от нас да ѝ каже Господ какво е сгрешила. Има ли човек, който да не знае кой е сгрешил? Ами аз знам какво съм си сгрешил. Вие не знаете ли какво сте сгрешили? Ама моля ви се, Бог да ѝ каже кой е сгрешила. И това, самото това поставяне на такова условие пред Бога е грех. Да ви припомни някакви забрани. Ама той може да ни припомни, ама като ни зашамароса, тогава виждаме, че се сещаме откъде са ни дошли шамари. Вчера с мене говорихме в Библията, просто и цитирахме и тя ми вика, стига си ма получавала. И не спрямо ма получаваш. Абе тя имаше някакъв котарак и тя още не го пази. Не, не котарак, куче има. А, куче. Еми, то е станало и на очите и на него. Тя не може да ходи и не може да такова, трябва да го води, да го извеждат. Пробия. Кажи, брат. Господ, да ни пусти греховете и да
освободи и защити сиромасите от изискването на нечестиви човеци. Тук пише, и го прочете. Противници, да не се страхуваме, обаче да ни прости греховете, да ни освободи защити. Да не се стряскам. От изискането на нечестиви човеци, защото нямат насита. Ема, то това е демон. Той казва още, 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 още. Милиардери и още. И се стигат пари, и се искат още пари, и още пари, и се чудят как да грабят от народа. Той ги Господ ги поставя. Да, еми, защото не сме вред. Ги вразуми. Значи, днес, брат Пешо, бях в младост, 44-ти год. Младост тук е при теб 50. 43-ти год. 44-ти. Значи, понеже Сашка, нали, миналата събота казва, че имало жена, която търси да я превръзва раните, защото има раните в ръката. И аз се обади и отида, въпреки че сигурно няма да мога да издържа, защото има много други работи. Ясно, аз за сега го защах. И, значи, запознах се с нея, тя целите и крака, да се казва, така от коленото надолу са в много страшни рани, лимфите и течат. Има диабет. И това е от диабет, това не имаш този. Да, другото, което се... Нали аз си говорих, нали, къде... Тя е била християнка, християнка и сега, при брат Димитър Коричев 10 години. И при Христо Коричев, вика, аз съм там 10 години. Конгрешанта. Там е била. Обаче, така като си говорихме, между другото, и за окултните грехове, викам, аз викам, ще кажа, тук има един служител, брат, кой е Бог? Викам, Петър Белев се казва, и тя вика, ооо, ама аз вика съм родил от 9 септември, кажа, 6 септември. Там, аз вика бях такъв в администрацията, забравих как е била. Вера се казва. Вера. И да го знам, от 20 и колко години, много млад си бил, той вика се отличаваше от всички хора. И всякакви хора. Той беше особен, особено момче. Нали, обяснявам ви какъв. Вика, знам кога се създава, че той ми е комшия тук, да отида вика при него, да си обещах да се молим за нея. Братята я гледа. Има дама братя, тя не се е женила на 81 година. И така, разговорихме си доста с нея много време. И братята и те ме слушаха много внимателно. Искаха, нали, да те чуеш, да отидеш. Вика, ми сте комши, защото тя не може да излиза на... Не, ние ще я поседим, ако иска, не? Иска, много иска. Абе, добре. Много се радваше, че тя казва, аз го познавам, вика. Ама той вика, толкова да ти беше на сапо. Аз се знам, толкова нас съставя, ви знаете, че Симеонка се разсърди там в тия книги, но майка и крака и беше черен, от коляното надолу. Черен, а на петата имаше нещо като конска подкова, върво, черно. И тя от диабет. Като се молихме първи път, това нещо се спука, нали, тук на крака и изтече много гной и кръв и такова, и тя се съвзе. И започна, обаче се обади една сестра, тя не е слушала, се обади по телефона и казва, аз имах същата история с моите крака. Но ми даде съвет един стар човек и каза, взимаш равни части, 200 грама грозова ракия, 200 грама морска сол и 200 грама, сега го забравих другото кое беше. И смесва се това и започваш леко масажи нагоре, от пръстите на краката нагоре, от пръстите и сега и раните ми изчезват. Така че може и тя да направи, ама аз съм го записал някъде, не помня какво беше другото. Значи морска сол. Някаква билка да не е? Да не е мас, мас да не е. Не, не е мас, защото това е. Не се сещам. Така, между другото, като си говорихме, тя ми пита какво значи окултни неща и какво да ви смятам. Ами Димитър Количев има една брошурка за окулта. Тя, нали, той е бил пастир. Ми тя ми аз не съм чула. За много неща. Викам да не пиеш, да нямаш да си използват хомеопатия. И тя ми към аз и сега ги пия. Имам ли, те са ми ги препоръчали, вика. Защото всичко ви го опитах, а сега има нещо ново име на хомеопатията. Сменили са го името, защото виждат, че се разкрива хомеопатия, те са му сложили нещо друго. Е,
оправя е такъв братлив. Бартица, да, оправя. Ами добре, нали имаш и... Чака се да пей и зима, воде, добре. И зима, всичко. Викам, той ще ви посети, само че братите живеят там в Иван Вазов и викам, вие трябва и вие поне да бъдете. Дадаха ми сега там, тя е на 15 етаж, обаче 7-3 име апартамента годи, тя ще, като се звънне звънец, аз бях къде. Добре, ние ще се чуем и с тебе, ще разберем. Чакате, ама на тременно всичките те чакат. Добре, добре. Така, вяра се казва, така ли? Вяра мисля, че. Добре, се молим за вас. Друг има ли за който? Кажи, брат. За безработните младежи, а и други, които са... О, безработни младежи. И желание за работа и мъдрост. Пекме на манастира с тех и аз го познавам, това млад хубав мъж, ходи и проси, дайте ми един лев за хляб, няма какво да ям. И му казвам, нали, дойде там, служихме го да капне, и Коле, защо не отидеш да работиш там при тая еди, коя си там, как беше името, тя има Собце се занимава, ниви, търси и се оплаква, дойде при нея и казва, нема работник. Никой не иска да работи, вика. И предлагам им такава надница, да кажа, не иска да работи. По-добре, дай ми един лев за хлеб. Мързи ги, не иска да работи. И аз го подбрах на другия ден, му викам, а бе ти защо не отидеш при нея, преди коя си? Ами защото баща е мошенник, не знам, а баща е, какво те интересува баща е? Тя, жената, нема работници и търси работници. Е, те не искат да работят. И аз ги знам какво представляват на село. Казвам му, на тракторист има хубав трактор, нали, вземаха трактора, знаете как, за по 100 лева трактор. А, и за 5. Свалят тая... горивната помпа, скрият я и после я качат отново и той няма, той е за бракуване. Бракуват го, вземе трактор. Ела да ми извореше една нива, един декар. Тя е, като мине един път на там трактора, един път на сам и готово. Ще ти дам 20-30 лева. Абе, бега от тука, бе. Черпи едно кафе и това е. Не искат да работят. Черпи едно кафе. Знаете ли защо? Защото им дават някакви помощи, 60-70 лева, и за ядене имат, и имат за кафе, и имат за ракийка и ги мързи да работят. Такова чудо, а ние се молим за безработни. И му казвам, добре бе Никола, по телевизията търсят работници, обадиха се по телевизията. Розовата долина цъфтат розите и не могат да се оберат. Елате, ще ви плащаме там. Нема, само роми ходят да берат там. Береш розата и тураш в една турба там. И ще изкараш 20 лева, ще имаш и за хлеб, и за вода, и ще те търсят работа, ще ви устроят там. Ходихме с брат Патрико в едно за тия деца, болни деца, психично болни. И те ходят там да берат розата. А здравите стоят от страна и гледат. И викат, Бойко Борисов, той е виновен. Нали? Тето вика, брат Христо, грабят. Защо ни грабят? Мой първи брат отчет, царство му небесно. Той е бил на 6 години през Балканската война. И вика, аз на 6 години съм ходил да водя кравите, майка ми оре, всички мъже в селото беха на фронта. Старци, млади, старите в обоза, младите, младежи, всичко там. Целото поле беше засято, наредено, засеяно, насадено. Сега погледи полето, пусте, ето, ще види брат Христо и два виде комарското поле. Пуснали се там едни коне, някакъв отглежда коне за месокомбината. Отглежда коне за месокомбинат. И там правят салам и луканки и ние набиваме конско месо. Ами ядеме си конско месо. Нещо нормално. Добре, ще се молим и за тази сестра Вяра,
ще се молиме за грабителите да не ни грабят, ще се молиме за Деню. Кажи, брат, какво прави Теодор? Добре ли? За Ели ще се молиме нещо? Да, като днешния ден тук я боли храма пророк, какво ли е, не знаем. Брат Петре, и за мен, ами крека ме боли, бе. Кръста и колявото. Какво става, не знам. А и на всичкото отгоре, миналата година ми откриха някаква киста на бъбрек. Аз се молих, нали, вика Бог, и не се занимавам повече с това, нали, молих се. Тая година ми се наложи, дедът ми вика, да ви имаш една киста, бе, викам, знам. Знам. Да, нищо много не ми каза, нали? Да, ще се молим за Антонио, за Адрия, за Диньо. Пълно освобождение. Пълно освобождение. Аз искам да прославя Бога, защото този ден, когато бехме 4-5 души бях си на село за един ден и няколко часа, да свърша всичко. Сега не знам какво става, обаче като си тръгнах насам с трамвая, и малко ябълка, петровка ябълка, че се вземах от село 2-3. И реших да си капна, обаче предпочна, някак си ми преседна и чувствам, че не мога да издържа, дълцам, обаче става по-де и по-де. И аз само се обреждам да видя какво ще стане, има ли хора но в същото време се молих на Бога, но усещах така, като се размишлявам, че и има вяра, че Бог нещо ще направи, няма да го остави, има и тази вяра. Но бех много тежко, много опасно и накрая като се помолих и викам, чакай да изгоня това нечист дух, който ме атакува. Това е? И да, направих двете неща, защото се помолих. И отвен никога при живота си изтече течност някаква и ми премина. Това беше тази течност, нам добре, че има слабо. Еми нещо е било. Може да е било и нападение. Разни нечестиви, нали знаеш, има духови, които... Добре, ще се молим, Господ да ни пази, да ни помага и така, да се изправим. Тогава. Еми, за всички наедрели. И за мен е наедрели. Господ да ни даде. Да ни води, да. Плодове и зеленчуци. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти за тая вечер, че ни събра на молитвено събрание, да се видиме, да си поговориме за Твоите съдби, за Твоето Слово. Благодарим и Ти за това послание на Светия апостол Павел към филипяните, то се отнася и към нас. Да бъдем верни, да устоиме до край, да благовестваме, но не за да се препираме, а да благовестваме от любов към благовестието и към погиващите наши близки, роднини, далечни, тези, които са около нас. Господи, молиме Те да ни употребиш през тази седмица, да отвориш врати за благовестие пред всеки един от нас. Амин. Всеки един от нас да каже две думи за Теб, Господи. Алелуя. Молиме Те за тая нужда, за много християни, това дух на лакомия, който Православната църква го счита за смъртен грех. Молиме Те да ни освободиш от това демон на лакомия. Амин. Ние знаем, че можем да се насищаме и с много малко. И ако четем житията на светиите, ще видим, че са преживявали с толкова мъничко и толкова малко е необходимо на човешкия организъм, но дявола ни плаши, че ако не сме преяли, ако не сме се наяли, ще умреме от глад. Ние Те молиме, Господи, да ни освободиш от този страх на лукавия. И да не стане мир и спокойствие в душите. Господи, помогни ни, но да не правим и другата крайност, която моята сестра направи, да свали 20 и няколко килограма. Ние Те молиме, Боже, да ни ръководиш Ти, Душе Святи, Ти да ни подсказваш какво трябва да ядем и какво не трябва да ядем.
подсказвай ни и молим те да ни ръководиш. Ти имаш много начини, чрез които да ни водиш и ние да разбираме каква е Твоята воля. Молим те не само присъстващите тук, но и брат Пламен, който иска да се молим, и други брати и сестри, които са за сестра Ели, и тя постоянно предлага тая нужда, да ни освободиш от този дух на лакомия. Освободи ни, развържи ни и го смамри този дух и го пропади от живота ни, от мислите ни, от волята ни, от чувствата ни, Господи, и ни освободи от това чувство на непрестанен глад. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Молиме Те за Диньо, благослови го, Господи, помилвай го, смили се над него. Една Твоя дума и той ще бъде възстановен. Докосни се с Твоята проводен ръка до темето на главата му и нека мине сила за изцеление пред цялото му тяло. Господи, помилвай го, смили се и за тази жена Вяра, Господи, която има рани по краката от диабета, развържи я, освободи я и цери я и смамри го този демон на диабет да напусне духа, душата и тялото й. Молим те за сестра Цветелина за пълно развързване и освобождаване от безсънието и от всички тия проблеми. Господи, помилвай я, слава Тебе! Милост за брат Антонио и цери коляното му и цери кръста му и цери съвършено духа, душата и тялото му. Молим те за неговата съпруга Елия, Господи. Тя е оплашена от лекарите, че има опасност щитовидната жлеза да се обърне на рак. Ние обаче те молиме да я докоснеш и да я изцелиш, да нормализираш функциите на щитовидната жлеза и да настане мир в душата и здраве на костите й. Господи, помилвай я, сине Давидо, молиме те, Господи, за брат Христо и неговите проблеми, разреши проблемите му, молим те за Тервел и неговата приятелка, която е в Курило. Господи, смили се за нея там, където е, пази я, Господи. Тя явно е обладана от нечестив дух. Ние те молим да я развърши и да я освободиш. Молим те за всички твои люди, за тия сестри, които се обадиха от Варна, благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и силите им. Молим те за сестрите в Пещера. Господи, благослови ги, цери ги, развържи ги и да живеят в единомислие. Господи, помилвай ни, смили се за нас и сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята сила да премине от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И ни цери от всяка болест и от всяка немощ. И като се съединяваме всички с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Светия Дух ми заповядваме всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата ни. Напуснете духовете ни. Напуснете душите ни. Напуснете домовете ни. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи на силите, благослови нашите роднини по плът, привличай ги към себе си, моля те за моя братовчет Захария. Господи, докосни сърцето моето, неговата дъщеря разговаря с него, дай му, Господи, да си съгласи да го посетя, да се молиме в дома му, да бъде развързан, да бъде спасена душата му. Ние роднините го познаваме като много кротък човек, но ето сега е закъсал и е болен. А колкото и да е кротък, ако не вярва в Теб, Господи, каква полза! Затова Те молиме, Господи, докосни го, говори му на сън, в нощно видение. Моля Те, Господи, докарай и жена му до покаяни. Смили се за нашия народ, Господи, молиме Те за тия, които са обладани от дух на алчност. Тия, които са стигнали вече милиардите, да ги докоснеш, да ги докоснеш, Господи, да разберат, че няма да ги ползват парите. Молиме те и за семейството на брат Панталей и Теменушка да не се карат, да не се бият. Това не е Твоята воля, но да живеят в мир. Господи, моля те, изобличи ги и двамата да се помират.
Защото ето тя иска да се молим и за нея, но не желая да прости на мъжа си. Нема да има полза от такава молитва, но ние те молим и да й дадеш простителен дух, за да си простат един на друг и тогава ти ще ги благословиш, защото волята ти е християнските семейства да бъдат благословени, а не разсипани и съсипани. Молим и те за сестра Мара, Господи, дай съвършено здраве, молим и те за Имела, благослови и цели ръката й. Господи, докосни се до лимфите и възстанови здравето й. Слава да бъде на името ти. Молим и те за всички твои люди, които викат денем и нощем към тебе. Помилвай ни, Господи. Помилвай ни, Господи Исусе Христе. Моля ти за моята сестра, Господи. Толкова много килограми е свалила и сега е немощна. Помогни да се възстановят известно количество от килограмите, да не се страхува от тия лекари и да се възстанови, за да бъде здрава и силна, макар че е вече на 80 и толкова години. Ние ти благодарим и аз лично ти благодаря за силите, които ми даваш на 82 години. Благодаря ти, Господи, слава да бъде. Халелуя, слава да бъде. Молим ти за брат Иван, за очите му и цели го. Най-мила дъщеря я оперираха раковолна. Раковолна. Севдалина се казва. Господи, молим ти за Севдалина. Севдалина. Дъщерята на Имела е оперирана от тумор на гърдата. Ние те молиме, Господи, операцията да бъде сполучлива и да няма никакви осложнения. Той е дявол на рака и на туморите да изчезне от Севдалина. Господи, помилуй целият дом и род. Господи, молиме те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Господи, там където са, помага им, Господи, молиме ти за Валерия и тримата му синове в Германия, молиме ти за Никола Русица и синовете и снахите и внуците им, молиме ти, Господи, за Коста и за други наши брати и сестри, които са по Европа и по Америка, молиме ти за Райна и Сашка и Яни в Канада, молиме ти за Боби Беловарски в Штатите, молиме ти за Методи и двете му дъщери в Штатите, бъди с тях, по пътищата ги пази, молиме ти за брат Димитър във Франция, пътува между Франция и Испания, бъди с него, ръководи го и помагай му, Господи. Всички те, които пътуват по пътищата, твои чада, наши брати и сестри, пази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, пази ги, Господи, слава да бъде на името ти, пращай ангелите си, и бъди с тях, слава да бъде нивито ти. Молим ти за тия, които пътуват по море, които пътуват по въздуха, опази ги, Господи, от катастрофи, слава тебе. Благодарим ти и сега всички заедно желаем да ти се помолиме. В името на Отца и Сина и Светия Дух, да ти се помолиме, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни довежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове,
Светлина, светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, не родъщен за Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разплът за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Света Господа животворящия който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. Една свята, вселенска е Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато сте в православната църква, нали е добре да знаете, че защото е Твое царството и силата и славата, го казва свещеник. Нали? И тогава ние като отидем там и ни се карат, или по манастирите, и викам, вие що се обажда там? И викам, ние така сме се ли учили. Да го знаете. И другото, свят, понеже някой казва свята, святога, духа, нали, на български светието. Да казваме светието. Защото се получава един казва света го духа, един казва света го духа и така. Така, брат, нещо казва сега. Седи. Не, господин. Боже, слава, седма. Колко спомена за диабета, не знам, той не беше само вас. За диабета да спомена. Една жена вяра полна диабет. Виждам една брат върху тава, която удря земята един път, два пъти и виждам, че разсече една змия на две места и отсече. Какво разсече? Една братва разсече една змия. Змия. Дух е. Дух. Как се казваше? Йорданка. Йорданка е в Крил. Не беше много ясно, че го кажа. Някаква зала, в руснаците имаха едни такива снимки, когато космическия кораб, преди да го изкарат там да го изстига това, някаква зала го държат там, го проверяват, глобяват. Виждам нещо като парче от ракета, да пиздат такава зала поставена на станок. За момент го виждам това нещо и нищо около него. Еми там е на проверка. Там е на проверка, проверявам. За брат Пантелей и сега Теменушка, виждаме сестра Теменушка, така както е брат Пантелей, така далече, облечена като в национална носия с забравката, само не видях дали има китка. Национална носия, да, как да, на времето са обличали за такива празници, да, да, жените, младите булки. Е, може би е патриотка, но е да, е с забравката. И нещо така, като че ни говореше, не беше така сърдита, нещо говореше, но кое е виждам? Виждам в национално усия. Е, дай Боже да се повира, Боже да ги опази. Това е за си. Добре, друг има ли? Епа. За дух на лакомия. Значи виждам те, че се молиш зад огромна купчина плодове и зеленчуци. Значи само на полове и зеленчуци. Да, те няма да надебелят никога. Никога няма да надебелем, ако едеме само плодове. Да. За Елия, не бой се, само вярвай.
Тя наистина се страхува, нали? Има много страх от нея. За брат Христо се вози в платноходка с опънати платна. Брат Христо. А, значи ще ме возят. Няма да гръба. Да, държи. Пробва. За всички божествени, чисти семейство, християнски семейство. За брат Петър, да бъдат изгонени, да бъдем очистени от всякакви духове и натоварвания и всякакви други неща, се молиш пред огромно множество бесовски духове и всякакви други, които са ни натоварили. Ами, някой ми издава една книга. Прасета в хола. Аз сега чета. Повечето повестите са бесове, които трябва да гони. И да не им се плашиме направо директно. Така да... Милиардерите. Значи изсипа се огромна купчина от жълтици. Дай Боже милиардерите да се опомнат и да вземат да... Нали, някои... Да изсипа. Говореха, ами за някои са там, нали, президент. И той се е прав, той си гледа интересите на народа. Като гледа интересите да извади 2-3 милиарда от неговите и да си ги даде на народа. Нали? За Пантелей Теменушка не са подходящи един за друг. Е, какво да правим сега? Малко късно, малко късно. Много е късничко. Съюза е човешки, не е божествен. Съюза е човешки. Ние може да сме християни и да се оженим, но да не се оженим по Божията воля. Първо трябва да се пита Господа. Сънародниците ни в чужбина са материално благословение за България. Пътуващите по море, по пътищата и по въздуха да гледат на кръста. Вижда се един орнаментиран златен кръст. Пътуват да гледат на кръста. Благословение са кръсти са, ако отидат там, научат нещо или станат добри специалисти и се върнат тук, като да инвестират. Ако ще да се върнат? Ама дали се върнат? Не, няма да. Не, той като е добър, какво ще прави тук от циганията? Не, може да е патриот, не си знаеш. Кажи, кажи. Седи, извинявай. Мине път 4 дни на апостолите 10 глава. Да. И там, по памет, цитирам стиха, във всеко време, всеки народ, който се бои от Господа и върши правда. Превод пише, върви по правда и пише, върши правда. Угоден му е, не пише вярно. България няма правда и затова народа бяга. Няма правда, грабат тук и казват, ние сме силни, ще правите какво ви кажем. Това и затова. Ама не сега говоря с един грабар. Абе не са толкова силни. Силен му завършва и казва, ще го изгоня от България. Защо бе, Данчо? Тук няма да седи при мене, вика. Там вика ни за да работи, защото той е видял, че там има по, може и там са грехове. Какво, гей брак му разреши, не знам какво нещо, но правото е по-голема при тях. А при нас няма право, това е, а Бог е праведен. Така го виждам аз, мога да бъркам. Защо? Ние виждам едната страна на въпроса, да. Но аз искам да кажа нещо друго. Аз съм свидетел на момичета, които отидаха да работят в Белгия и Холандия и там са проституирали. И се върнаха обладани от бесове. И тия бесове не ги напускат. И когато казаха, че се проституирали, тогава ги напуснаха бесове. Също вие знаете за един младеж от Тенерифе. Отиде в Холандия. И е попаднал в някакво общежитие на травестити там, на обрати. И ги е вършил. И какво е вършил? И тук видяхте, нали, на Бачо Киро. Рове, ръмжи като звяр, обаче не се получава и царени. И брат Иван, не викна и вика, казва ми се, похоли на Святия Дух. И като отиде там, какво спечели? Загуби душата си. Не казвам, че всички са такива, защото някой благоуспява. Ама някой до там стигат.
Не, целта... А греха и там е като тук, същия. И там съблазните са същите като в България. Аз не одобрявам да пращам младите хора и там. Казвам, че все пак при нас няма правда. Ама ти мислиш, че там има правда? Няма, защото няма вярва. По целия свят е Христовия правда. Къде да отидем? Съвестни. Има ли правда при утре? Ели там в Африка, какви беха там? Айде в Америка да кажем, там и кой има демокрация. Може би е по-спорът. Виждаш каква демокрация? Изтрепа, тия айде, те са обрати, ама не имаш право да проливаш къв. Кажи, брат. Ако живеем така, че да каним Светия Дух да е България, да, ще има правда. Ние живеем грешно и искаме да има благословение, искаме да са вред нещата. Ако повече благовестваме, повече християни се появят в България. Християни и се молят повече християни, Бог променя нещата. Да. Обаче ние си стоим така, като дойде време за изборите, гласуваме за БСП и да, готово. Да, сега ми скоро с един чудес говори, който няма такъв народ, който така да прави себе си. Трябва много може да говорите за себе си. Чакайте, има просто ви. Ами пише, че от устата, от думите си ще се оправдаеш, от думите си ще се съдиш. Той си чуди, а може ли толкова лошо да говорите, имате природа, и не всички хора са еднакви така нататък. Искаш да кажеш? Аз тръгвам. Добре, добре. Аз съм само едно видение за лакомията. Ала е лакомията дума. За лакомията, значи две врати, дървени такива, и ветра ги вее, те не са затворени. Те е ту навътре, ту навънка. Е, това е, ветра ги вее. Отворено, все е отворено, разбираш? Трябва да затворим, ние трябва да затворим вратите на този дух, на лакомията. Да му затворим вратите и да му кажем. Много ми се яде. Вижте сега, наистина има един, как се казва, той е теологическият часов. Подсказва на човек какво да му се яде, какво да яде. Това го знаят най-добре жените. Аз съм слушал жени, които казват, гледам да не ме видят и взимам вика от мазилката вар и ям вар, когато е била бременна. Роби. Защото трябва калци. И то ти подсказва какво да едеш. И аз като бех на село ми казвам, дали може да ви звучи смешно, яде ми се лук. Такъв, нали, кромико. И отидем на скубах си и си ям лук. Яде ми се лук. Самия организъм има. Обаче, като отидем някъде седеме, като ни замерише на пържорите и на хебапчетата и надалиците, или се доядат тогава и надалици. Тогава ще му кажем, ако има нужда да доедем, ако не, няма да доедем. Кое? Ще му кажем от дух да се мака. Ако е дух да се мака, да. Пържорите и надалиците дигат кръвното. Дигат кръвното. Това е истина. Ама Господ каза на апостол Петър, за коли и яш. Не се оправдае. Те животните и чакай, чакай, да. Като удар тук в кръста. Когато се моля. Като тръгнахме да се моля, но не бяха да стигнали до Глахомината в тази част. Да. Не помня точно къде беше в началото. Освен ти като удар, но някак си излизаш удар. Към Шичен. Надяваме се, че понеже старахте вие и си го казахте, искам от такъв. Ти го изповядай. Ти смирихте, като изповядаме и той трябва да бяга. Там и сестрата каза и тя. Да завършим с лакомията, сега ви това идва на... Значи има така молитва. Господи, влагай сърцето ми какво да ям и какво да не ям, за да бъде тялото ми здраво и силно през всички на тази грешна земя. Опази ме да не ям и да пия неща, които увреждат тялото ми. И при всяко това положение опази, както каза брат, лакомия, червогосто, преяждане, пиянство
и други такива прекомерни житейски грижи. Господ да ни влага сърцето, защото ти си го казал много пъти от трамвона, че когато с Бога, той влага сърцето на човек да е това, което е точно необходимо и за врата, и за всичко това нещо. А, което ми говори. Еми, ама трябва да сме изправни пред Бога. Еми, първо се моля да ви прости греховете. Ами аз се спомням една позната 80-годишна жена, която викам, какво си готвила днеска? Чакай, Бог още ти ми е казал, аз така е погледна. А колитка върви, изобщо аз ти мога да стигна. Аз вика, всеки ден се моля на Бога. И Бог ми казва това, това, това. И говори си един познат лекар, казвам какво и казвам Бог на тази жена. Той казва, че тя много здравословно готви. Тя се така вярва, че какво и сега, това е дух. Това е, това е, ето брата, това, което усетил, това е дух. Да. На лакомия. Защо ви казвам? Защото Ели, за която я споменах, баща и майка са служили катинар на ладилни. Нощно време става и яде, тя е може би 200 кг. Не може. И тя казва, не мога сама. Помогнете ми. Молете се. Добре. Друг някой нещо да каже, видели откровени? Ако не, да се изправи. За нея не се върнете. За нея не се върнете. Как да се върнете? За теб. Аз се слушам. Как е това за Бог да го отложи от главата, да го отпредите и да го изсели? Дали се молихме за всички? Аз съм на същата работа, ама само от него излезе. Нали него ще го освободи Господ, защото го изповяда. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, любовта на Бога Отца да бъде с всички нас, общението и ръководството на Святия Дух да бъде с всички нас, от сега и до века. Амин!